Здравейте, скъпи приятели! Поздрави от Шанхай! Отново сме заедно с ваши въпроси. Сега ще обърна внимание на групата въпроси, които ми е изпратил Камен Драганов, който наистина очаква безкрайно интересни следващи месеци. Първият му въпрос е колко дълго ще продължи ентусиазма на червените, какъв истински потенциал на Ферари, а другия ще успеят ли Петробрас да направят нужните смески, за да заработи Уилямс по начина, по който това се случва с останалите отбори на Мерцедес в момента. Първо по отношение на Ферари. Ферари наистина се развиха великолепно през последната зима. Направиха кола, която е с пъти по-добра от онази, която имаха през миналия сезон. Удължаването на междуосовото разстояние, по-добрия баланс на автомобила в аеродинамично отношение и абсолютното подобряване на задвижващата система доведоха до наистина впечатляващи резултати. Победата им в Малайзия дойде, разбира се, преди всичко от перфектното използване на меките гуми при много високите температури, които имаше на пистата Сепанг. При подобни условия Ферари, вероятно, отново ще бъдат в възможността в групата предвидими фаворити за спечелване и на следващи състезания. Но ще им бъде трудно на някои писти с повече завой, с по-бавни завой и според мен те ще търсят развитие в тази посока. Било чрез нови изменения на окачването и чрез различни нови конфигурации в аеродинамиката. Като цяло колата е конструирана много добре. Пол Далесио в последния брой на нашето списание е разказал подробно за някои елементи, които дават предимство и които, развивайки се в бъдеще, ще направят колата още по-добра. Да не разбравяме обаче, че и Мерцедес няма да спрат да се развиват и ще има писти, на които със сигурност няма как да бъдат отново достигнати. При всички случаи факт е наистина, че от тази гледна точка развитието на Ферари сезона е значително по-добър и това е много позитивно за всички. Що се отнася до Уилямс, проблема не е за съжаление единствено и само в маслата, в горивото на Петробрас. Проблема е в конструирането на тяхната кола, която е доста консервативна. Предавките този път, бидейки едни и същи за цялата година, очевидно не даваха добра скорост на пистата Сепанг, но се очаква пък в други надпревари да се окажат предимство за Уилямс. Проблема обаче все още е, че при тях аеродинамиката не е на нивото, на което се очакваше да бъде. Просто скоростта и аеродинамичната ефективност, която осигурява корпуса на автомобила и крилата, са далеч от нивата, които очакваха в Уилямс да имат през тази година. Иначе да, горивото, маслата, начина на работа на задвижващата система на Уилямс би трябвало да се използват по-добре чрез тях, да се достигна нивата, които има при Мерцедес. Това не се случва обаче и аз не съм много сигурен, че скоро ще бъдат налични същата мощност, същата крива на въртящия момент при Уилямс, такива каквито са при Мерцедес. И то е просто и от различната конструкция на интеркулера и от различните елементи, които има в техните автомобили. Просто мисля, че този път Уилямс не са оцелили верните решения и тази година, противно на много очаквания, ще бъде по-трудно за тях. Разбира се, всичко зависи от времето, от типа писти. На някои писти те вероятно ще се представят значително по-силно, отколкото в Малайзия. Нека да видим, разбира се, как всичко ще се развива, но пак казвам, това, което е конкретният въпрос, не е проблем единствено и само в различните смеси на маслото и на горивото. Има много конструктивни разлики между Мерцедес и Уилямс и те, за съжаление, не са в полза на Уилямс в момента. Благодаря за вниманието, ще бъдем съвсем скоро отново заедно с други ваши въпроси.